По-малките населени места от общината все по-трудно се справят с поддържането на тревните площи. Липсата на работна ръка многократно е била причина кметовете на кметства сами да се справят с косенето и облагородяването по места. По време на програма за заетост, кметството в Дунавци получава една бройка, която трудно би могла да обезпечи нуждите на населеното място, коментира кметът на Дунавци Димчо Скорчев. Предишното правителство не направи нищо за социалната политика. Абсолютно нищо не направи. Еми, знаете ли, откакто започна този мандат, за мен четвърти, само един човек до момента за 5 месеца е назначен. Което значи, че социалната политика не куца, а буксува страшно много. И не може населени места без програма, нали, да можем да поддържаме ние населените места. Не може. Общината не винаги е в състояние. Не винаги е в състояние да ни подава хора. И ние разчитаме само на тези европейски програми. И нали ви е ясно колко месеца минали от изборите до сега? Един човек. Трудно е много общината предприе някакви мерки, но това беше много частично. Отпуснатата една бройка обаче не устройва кмета на Дунавци. И така той организира група, която почиства основните места в градчето. Дадаха ми един човек за 10 дни, за 3 месеца. Фактически той човек 10 дни, примерно май, 10 дни юни, 10 дни юли месец. Обаче мен не ме устройваше този вариант и аз предприех следната така тактика. Аз организирах 3 човека за 10 дни, окосихме гробищния парк, окосихме главната улица, което е за мен за сега. Не, че другите не са важни, но главната улица, главната артерия, нали, на Дунавци е най-важно за мене. И разбира се, гробищните паркове. Свършихме общината през фирмата за чистота, преведаха пари, платихме на хората и те доволни, и ние много доволни, но само до тук. Скорчев многократно е поставил въпроса пред общинското ръководство. Отново да направим такъв ход, да можем ние да платиме на хора, които да поддържат. При условие, че няма програма, по програма нямаме хора, такива, на които еднократно, примерно, ги ползваме, както в случая за 10 дни ви казах, да свършим работа и до там. Трудно е без, повтарям, човешкия фактор, е много трудно да се работи, почти невъзможно. Аз на следващата оперативка при кмета на община Видин ще дам предложение, както във Видин има от чоба толкова работници, постоянно има транспорт, постоянно имат челни товарачи, т.е. сфадроми, които да почистват поведнъж или два пъти в по-малките населени места да бъдат изпращани, за да можем и ние да се възползваме. Не разполагаме нито с финанси, нито с хора. В края на следващия месец, във връзка с началото на новата учебна година, предстои да бъде освежена пътната маркировка на пешеходните пътеки, коментира още Димчо Скорчев.